Добър вечер всичките. Правим парица с сирене. Виж, сирене. Имаме тук сирене. Също имаме кориза тук. Има свло. Така, вземаме 2-3 листчета. Да. Слагаме ги. Да. Поръсваме с масло. Да. Слагаме с сиренце. И така пак. Също. Те стават зимашки. Те са. Не, те са. Какъв магазин са? От Теско. Те са от Теско. Да купиш един. Вече сиренето. Слагай още сиренци. Още служи. Още не го... Нищо може по-големичко. Слагай още. Нека да има сиренце. След като сме наредили всички кори, да, идва ред на яйцата. Разбиваме. Заповядай. Отчупваме яйцата. Ще сложим 5 яйца. Аз пичам. Добре. Ето ти ги чукай. Тук. Едно в друго, да. Също трябва малко да помолям ти малко трябва да виждаш корички, май са вътре малко корички. Ако има корички вътре, да ги извадим. Да. Последното пето яйце. Готово.